Имаш ли дете или деца, които постоянно ти се качват на главата? Дразниш ли се, че не изпълняват това, което им казваш? Сякаш, каквото и да направиш, не можеш да намериш общ език с тях. Чудил ли си се дали има по-добри методи на възпитание, които биха създали по-хармонична връзка между теб и децата ти? А чудил ли си се как по-напреднали цивилизации, като тази на Башар, отглеждат своите деца? Ако отговорите на тези въпроси те интересуват, значи си на правилното място. Башар неведнъж е споделял с нас 4 основни принципа, по които те като общество се ръководят, за да възпитават децата на тяхната планета. Преди да ти кажа кои са те, искам да започна с нещо, което е водещо при тях и което прави тези принципи естествено приложими. Всички те, по-отделно и като общество, преживяват и виждат себе си като едно голямо семейство, което автоматично поставя всички деца в позицията на общи деца. С други думи, при тях няма разделение на мое и твое дете. Защото всички те са съзнанието, че децата са на всички тях. Това дава голяма свобода на изразяване на детето, защото то винаги е подкрепяно, наблюдавано и в безопасност. Не, че има от какво да се пази и страхува. На планетата Есасани няма престъпност, няма войни. Те са наясно с присъствието на негативната енергия, но не я избират като част от преживяването си. Предпочитат да имат едно позитивно настроено, градивно общество. А това автоматично прави планетата им мирна и безопасна. Как ти звучи, а? Ти би ли искал да живееш на подобно място? Би ли искал да знаеш, че детето ти винаги е в безопасност, че е свободно да заяви себе си такова каквото е, без някой да го съди, критикува или бие? Че може да изследва света по многобройни начини, като позволява на висшия му аз да го напътства? Аз лично бих била много щастлива с детето ми да живеем в такъв свят. Звучи като мечта, но на планетата на Башар всичко това е реалност. Делям това с теб сега, защото от нас зависи, като общество и индивиди, да направим това възможно и на нашата планета, в нашата реалност. И аз съм оптимист. Вярвам, че това е възможно. Все повече виждам конкретните действия, които се предприемат в тази посока. Благодаря ти, ако си част от тази промяна. И така, кои са тези принципи, според които цивилизацията на Башар се ръководи, когато възпитават децата си и ни ги препоръчват? Те казват, че родителят трябва да използва въображението си по начини, по които може да: първо, осигури безопасна среда, реална или виртуална, в която детето да научи и да преживее последиците от своите избори. Да е свободно да прави всякакви избори и да осъзнае последиците им, без това да го нарани по някакъв начин. Второ, да позволи на детето да използва въображението си, за да изследва и следва своето най-голямо вдъхновение. Трето, да научи детето, че е толкова могъщ творец, колкото има нужда да бъде, за да създаде в живота си всичко, от което се нуждае, без да е необходимо да наранява себе си или който и да е друг, за да постигне целите си. И четвърто, родителят или учителят има за цел да разбере кое е това, което силно вълнува детето, за да адаптира урока към вдъхновението му, а не да потиска вдъхновението на детето, за да го впише в рамките на урока. Ето, това са 4 прости принципа, които ще създадат тотална промяна в начина, по който обучаваме и възпитаваме децата си днес. Ако решим да ги приложим, разбира се.
Днес преподаваме уроци, които не вълнуват децата ни. Затова те ходят с нежелание на училище. Тези уроци не ги учат да мислят креативно, а само запаметяват информация. Заставяме ги да помнят факти, които могат много лесно да проверят в интернет. И в същото време не ги учим на това, което наистина имат нужда да знаят, за да бъдат по-добри хора и членове на обществото ни. Не ги учим как да изразяват здравословно емоциите си, така че да не нараняват околните. Не ги учим как здравословно да заявяват границите си, чрез здравословна агресия, така че да не се налага след това тази потисната енергия да се прояви до физическо насилие или да прераства във войни. Не ги учим как да прощават. Не ги учим как да не осъждат. Не ги учим как да приемат. Не ги учим как да използват въображението си, за да творят, вместо да вредят на себе си и околните. Не ги поощряваме да следват вдъхновението си. А това е най-лесният начин да служим на другите. Защото, щом има нещо, което силно те вдъхновява, значи някъде има някой, на когото точно това му е нужно. Потискането на вдъхновението ти ощетява останалите от това, което имаш да дадеш на света. Не учим децата си, че са уникални такива каквито са и не е нужно да правят каквото и да е, за да заслужат любовта на родителите си, на учителите и одобрението на обществото. Не им показваме, че ги обичаме безусловно, само защото ги има. Превръщаме любовта си в условна и основана на постижения, оценки и добро поведение. В противен случай се отдръпваме и ги наказваме с мълчанието си и с липса на проява на любов. Възпитаваме ги по методи, които отдавна знаем, че не са ефективни и по които ние, а вероятно и нашите родители са били възпитавани. Вероятно и за това си мислим, че са успешни и продължаваме да ги прилагаме. Знаеш ли колко често съм чувала това изречение? Баща ми редовно ме биеше и наказваше и затова станах човек. Но това ли всъщност означава да си човек и да си добър родител? Мен пък не са ме били и не са ме наказвали. Това значи ли, че не съм станала човек? Да се сравняваш с всеки, да се сравноваваш с цената на всичко, да си винаги най-добрият. Това ли е представата ни за човечност? Ако не изпревариш някой по точки на теста по математика или си най-бавният шофьор на магистралата, означава ли, че си загубеняк? Или ако не набиеш или нагробиш публично за назидание неподчиняващото ти се дете, значи ли, че си мекошав родител? Много е важно да получим одобрителни погледи от околните за сметка на чувствата на детето си. Даваме ли си сметка, че насилието поражда още повече насилие и никога не е двигател за позитивна промяна, а напротив? Това ли означава да си родител? Да потискаш детето си емоционално и физически и да му казваш, че не трябва да плаче, защото това е признак на слабост? Че момчетата никога не плачат, че трябва да стискат зъби, да потискат емоциите си? Това ли е представата ни за мъжественост, безчувственост и емоционална инвалидност? Това ли е родителството? Да заплашваш детето си, че ако не вземе своите изпити с отличен, не започне да учи професията, която ти си му избрал и не натрупа определено количество пари, в очите на обществото ще е неуспешен? На това ли ги учим? Да подминават просека, седящ на тротуара, без капчица съчувствие и желание да му помогнат с каквото имат? Бързаме да критикуваме и осъждаме вместо да съчувстваме. Критиката никога не е променила никой за добро. С времето тя се превръща в агресия или в самоагресия под формата на самокритика. А самокритиката е самоналожен умствен терор, който не води до позитивна промяна, а само до негативна. Ние не се раждаме с това умение, научаваме го от околните, докато растем.
Спри този терор сега. Спри да критикуваш както себе си, така и детето си. Приеми себе си и останалите такива, каквито са. Всички ние имаме история и няма как да знаем защо някой се оказал на улицата. Това не винаги означава, че някой е мързелив или че е наркоман. Колко от нас се спират до такива хора, поне за минута, за да попитат, да разберат какво се е случило и как могат да помогнат. Гледаме ги изпод вежди, като прокажени им крещим: "Намери си работа, бе!" Така да е. Съгласна съм. Ама и този просяк е част от Бог. Част от всичко, което е, от което си и ти. А знаеш ли, че много интелигентни и трудолюбиви хора са се оказвали на улицата поради различни обстоятелства в живота им, а не защото са мързеливи или необразовани? Може да се случи на всеки. Никой не е застрахован. Нищо не ни гарантира, че утре пожар няма да унищожи къщата ни и буквално да останем на улицата. Как би се почувствал тогава, ако се окажеш в такова положение? Как би се почувствал, ако никой не ти се притече на помощ? Ако всички те гледат осъдително? Ако чуваш да си шушукат: той си е виновен, да е внимавал. Какво ли ще е чувството, ако всички около теб могат да отделят 10 лева, за да ти помогнат, но не го правят, защото самите те са потънали в собствените си страхове и негативни мисли за оцеляване? Това ли означава да сме хора? Това ли означава да сме част от общество? Това ли означава да сме родители? Да лъмтим за повече и повече пари и личен комфорт, докато около нас деца и възрастни гладуват, мизерстват и нямат къде да живеят или какво да облекат? Това ли е? За мен не е това. Аз вярвам в хората. Вярвам в човечеството и в човешката природа. Време е за промяна. Време е да се раздрусаме за раменете и да направим нещо различно, ако искаме да преживеем различен резултат. Сега повече от всякога ние се нуждаем един от друг. Плача от щастие, когато по време на бедствие човешкото се проявява и хората се обединяват в името на обща кауза, да си помогнат и да се справят да изградят отново разрушеното. Все повече хора споделят домовете си, леглата си, дрехите си, храната си с непознати хора. Сякаш такива нещастия се случват точно с такава цел, за да ни събудят от дълбокия сън на забрава и да ни припомнят кои наистина сме. Започваме ли да осъзнаваме, че заедно сме по-силни? Искрено вярвам, че е така. Предполагам си чувал историята за Ханко брат и неговите съчки. Ако не си, ще ти кажа накратко поуката от нея. А тя е, че по-отделно съчките лесно могат да се счупят, но ако са събрани заедно в сноп, ще е доста по-трудно. Та дори невъзможно. Това е посланието, изписано с големи букви на сградата на парламента ни. Съединението прави силата. Време е да осъзнаем, че сме части на едно цяло, че всички ние сме братя и сестри и всички деца са наши деца. И ако искаме животът ни да се промени, всеки един от нас, сам и в колектив, трябва да започне да прилага тези прости принципи на възпитание. Сега. Днес. Не утре или след седмица, а сега. Да започнем със себе си. Време е да превъзпитаме детето в себе си, да го прегърнем и да го утешим. Хайде, направи го сега. Затвори очи и си представи, че си малко дете. Иди и се прегърни сега. Какво би казал на това дете от позицията и познанието, което имаш сега? Кажи му го. Кажи му, че го обичаш. Кажи му, че е в безопасност.
Кажи му, че няма от какво да се страхува. Увери го, че е перфектно такова каквото е, защото творението не създава грешки. Кажи му, че неговата уникалност е това, което е нужно да заяви пред света. Кажи му да не се опитва да бъде някой друг, само за да угоди на родителите си или за да се впише в обществото. Защото това е най-изтощителното нещо – да не бъдеш себе си. А това създава много физическа болка, защото болката е вследствие от съпротивата към истинската ти същност. Кажи му да бъде добър човек, да е мил и да показва съчувствие към околните. Кажи му да помага с каквото може, защото когато помага на друг, всъщност помага на себе си. Хайде да научим себе си и децата си, че не е нужно да правим каквото и да е, за да заслужим обичта и одобрението на родителите си. Не е нужно да гоним постижения, да купуваме повече вещи и да трупаме пари. И ние като родители имаме още много да учим. Запомни, самият факт, че съществуваш, е доказателство за твоята значимост. Знам, че всеки родител дава най-доброто, на което е способен, според системата си от убеждения. Вярвам и, че намеренията на всеки родител винаги са добри. За жалост обаче, не винаги успяваме правилно да изразим и заявим любовта си по начин, от който детето ни се нуждае. А любовта на родителя е единственото, от което детето се нуждае. От безусловната му обич, внимание и подкрепа. Всичко останало е суета и начини да запълним емоционалните си липси. А те се създават докато още сме деца, точно заради тази невъзможност да почувстваме обич и значимост. При наличие на силна връзка между детето и родителя, детето няма да има нужда от външна валидация под формата на вещи, с които да се изтъква пред връстниците си. Няма да има нужда да се преструва на друг, за да бъде прието от съучениците си. Защото в противен случай те, като мама и татко, може да го отхвърлят и то отново да се почувства самотно и неоценено. И ще се опитва да го компенсира всячески. Сега, разбираш ли защо е толкова важно детето в теб и децата до теб да са безусловно приети и обичани, точно такива, каквито са? Всичко споделено до сега, вярвам, че успях да предам посланието, идващо от цивилизацията на Башар, като направих контраст между техните принципи и това, което се случва в нашето общество днес. Има разлика, нали? Набързо ще потвърдя принципите им, за да ги затвърдим и осъзнаем още по-добре и да може да ги приложим в живота си веднага. И така, накратко посланието е: първо, няма мои и чужди деца. Всички деца са наши. Всички ние сме едно голямо семейство, което се е разпръснало по света, търсейки нещо, което се намира вътре в сърцата ни. Все повече го намираме и осъзнаваме колко е стойностно. Второ, използвай въображението си и създай безопасна среда, в която детето да учи и да преживява последиците от своите избори. Това е изключително важно, както за децата, така и за някои възрастни, които сякаш не си дават сметка как техните действия или бездействия оказват влияние на живота им. Трето, първо научи себе си и след това детето си, че твоите убеждения създават твоята реалност и в каквото вярваш, това ще преживяваш. Научи себе си и детето, че всеки от нас е могъщ творец и може да създаде в живота си всичко, от което се нуждае, без да е необходимо да наранява себе си или който и да е друг, за да го направи.
Четвърто, като родители и учители, нашата задача е да открием кое е това нещо, което силно вълнува детето ни, за да адаптираме урока, който искаме то да научи, към вдъхновението му, вместо да потискаме вдъхновението на детето, за да се впише в рамките на урока. И последно, всички ние, като общество, трябва да насърчаваме децата си да използват въображението си, за да творят без задръжки и да следват своето най-голямо вдъхновение и страст. Защото това е първата стъпка от формулата на Башар. Действай по посока на своето най-голямо вдъхновение. А тази формула е буквално опътване за начина, по който физическата реалност работи и ни показва как да извлечем позитивни резултати от всяка ситуация. Ако още не си запознат с тази формула, ще намериш линк към поредицата от видеа долу в описанието. Сложно ли ти звучи всичко до тук? Съвсем не е. Вярвам, че всеки попаднал на това видео, поне веднъж в живота си е подлагал на съмнение сегашните методи на възпитание и обучение. И ако това, което цивилизацията на Башар споделя с нас, ти допада, най-лесният начин да го покажеш е като започнеш да прилагаш идеите на практика. Защото действието е езикът, на който физическата реалност говори. Без действия няма резултати. Сигурна съм, че ако решиш да приложиш дори само един от тези принципи, ще видиш реална промяна в живота си. Огромно благодаря на всички, които ми писаха и ме вдъхновиха да направя това видео. Вярвам, че ще бъде полезно на много от вас. Благодаря и на Башар, че от години споделя с нас своите идеи за по-добър живот на планетата Земя. Аз лично от години ги прилагам в живота си и виждам тяхното позитивно влияние. Ще се радвам да ми споделиш своите предизвикателства спрямо родителството в коментар. И ако информацията тук ти допада, удари един палец, абонирай се за канала и натисни камбанката. Така веднага ще получиш известие, когато кача ново интересно видео. А като споделиш видеото в социалните мрежи, помагаш на информацията да достигне до повече хора и вибрационното ни семейство да се разраства. Благодаря ти от сърце. Ако имаш нужда от допълнително разяснение или помощ с прилагането на тази информация, свържи се с мен и ще се радвам да ти помогна. Скоро!